И здравейте, сродни хора, днеска ще играя на Roblox. Обаче ще играя като момиче. И съм си направил женски профил. Обаче във второто клипче ще съм си момче. Обаче днеска ще играя на Murder Mystery 2. И вече влезнахме. Тема на таблета, разбира се, защото съм на това. Ами аз вчера, като сега спечели този нощ. Аз си играл 2 дена вече. Не, аз съм играл и друг път. Но обаче ми бамнаха профила. Стария ми профил. Бях 81-ви там, този левел. Тъкно накрая да стана 82-ри. И братовчетка ми ме разтегна като цяло, която е малка. Тя супер много се сърби по тази игра. И тя реши доста да играе, но аз не съм я играл доста време. Затова и аз сега решавам да я играя. Това лице безплатно си го направила, защото може и така. Ехо. Добре, както иска да е тая. И вече заради мапата аз съм Хинокент, както обикновено. Добре, 4, 3, 2, 1, 0. Някой беше убит. Аз наистина от супер много време не съм играл и вече не съм толкова добър, както преди. Защото преди бях добър и така. Извинете, че прекъснах за малко клипчето. Но обаче баба ми влезна и малко съм се полив, не че съм болен. Обаче имам някаква алергия, която не може да се разбере какво ми има точно. И аз така сутринта имам се боли и така. Това го оставете. Така. Ако знаете Алекса и нейният приятел, добре, тя беше каче с този Boxing Antelope. И, Алекса имаше също, тя си го сложи същото. Николя Мърдърът имаше Добре, в едно от клипчетата тя си купи такъв скейтборд. Но Алекса, просто някаква жена с синя коса. Добре, сега още не ми е ясно. Добре, то през цялото време си решил да кемпи и накрая да убива хора. Това беше доста добро, докато те направих 405 експир. Добре, има един глич в Murder Mystery, който е да те убиват от далеч, обаче без да хвърлят ножката, без нищо. Това е гличът. Аз не знам. Реших ли на правилното място отида с сега? Да, на правилното място съм. Така. Фък. Добре, бягах. Аз мисля, че ще умра обаче. Добре, че се преместих. Добре, това не го очаквах. Стига си хвърля от тия ножки, брат. Моля ти се, малко да престанеш. Ти се умолявам.
така, ох. Доста ме страх. Да бегай. Абе, той идва вече. Аз мислех, че това е топка, а тази буквално ме е пранкнала с нейната си топка. Добре, това беше друга. Да. Добре, сега колко експир ще получа, колкото там отгоре пише или... Повече от това, добре. Това като цяло май са бонус експир. Така. И тази защо не е много сладка. Това е сега. Тая е real. Не знам как да го кажа. Това ще ви го напиша. Ето това. Така ли се пише? Абе, тази драсканица, добре, това ми изнервя в приложението, което го използвам. Или е така, напишете долу в коментарите, защото аз не знам. Според мен би трябва да е така, както обикновено, но това няма значение сега. Добре, продължавам. Добре, аз имах друг канал в YouTube, обаче нещо стана, но не на телефона ми беше, а на друг, който нямах нито сим карта, ни нищо. И нали, разбира се, обаче си показвах лицето. Обаче като ми бабнаха профила и самия цял YouTube на този телефон, който ги правих, клипчетата имах си доста абонати, почти бях до 100. Достигнах приятелката ми, която отдавна имаше YouTube канал. Въпреки че аз започнах 2021 и все още не съм се научил да правя яки видеа обикновено. Типично за мене. И да, аз така и не успях да се достигна статачката, въпреки че лайковете и гледанията ми бяха доста, някои 16 000, 15 дори до 25 000 гледания. Кокошката. Та тъпа кокошка е, убиеца, таре, мърдайте. Моля ви се. Добре. Ще успея ли на тази кокошка, която са е кръстили Туркия? Значи от Турция. Ясно. Така. Добре, сега май е тая кокошка. Или ми се стори, не знам, май кокошката. Тук ще видя. Ма то ми грабна почти всичките топки. Ахалник. Тая кокошка бори с Xbox. То и аз бях кокошка и направила все едно, че ще да си застреля главата. Ще се го направили много бързо с тази кокошка. Наистина, ако искате, дори утре ще играя с тази кокошка или днес и ще направя клипче, когато съм шериф, нали? И ще видите, че аз ще застреля главата. Или каквото да е там, да, такова е, защото направо са го направили да се насочи, кокошката се насочва главата към пистолета. А пък да стреля на другата, това е невъзможно, но просто това е игра. Игра е просто. Аз целя сам да взимам топките. Аз като сега не знам дали братовчетата ми вече е взела целия авент. Почти май го е взела, защото май вече е взела ето това, не знам, но ще го е взела и ето това. Тя само да ви кажа, сигурно вече ще е 100 левел и това сега... И сега ще почне от 11 левел. Първи и там плюс още едно римско 11.
След това ще е 11 левел, а тая, която ми се представя, че е много сладка, е Агата. Агата? Аз обичам Агата. Да чета Агата. Добре, това е просто някаква книжка, която е доста интересна. Да, интересна е. Не е, нали, да кажеш някаква лоша. Арт-стилът е доста хубав, но това е. Да. Може да ме дадеш да съм шериф? Моля ти са. Моля ти са. Или Бит, Найкълс, Никлис. Не знам точно как се е кръсти този маняк. Добре. Докъде няма да срещам такива топки? Ето, срещнах и на. Пък аз май взех две, бе. Не си спомням. Ама ще го върнете клипчето, за да проверите. Ако вие искате, да. Да, разбира се, ако вие искате. Така. Добре. Аз току-що май видях една топка, то май... То мърдърът през цялото време май е бил тук и е бил с един ефект на видим. Кшос. Дух просто. Дух. Това начало. Ако искате сега ще ви го покажа за някой, да, но за тия, които не искат да я го покажа, няма. Ето, разбира се, това е. Добре, ако ще играете на таблет, нали, не ми се стори, че вече пауърите ще са ми малко, но обаче ако на таблет ще си събеле, ще вие самите, че ще са малко, защото това е вярно. И вие си виждате като цяло пред екраните, ако ще го гледате това клипче. Добре. За да стана 500, като взимате парички, малко ви се дължават... О, фък. Не. Опси. Добре. Тя буквално коли кокошката да я убие. Да заколи. И кокошката е с пистолет. Това... Благодаря ти, Roblox и Найкълс. Не, за Найкълс няма какво да благодаря. Или пък има. Защото е за тази игра. Ако всичките трябваше да играят тази игра на компютър, нямаше да се убиват то глич, нямаше, нали, да е такъв. Нали, аз ви разказах, че изобщо този мордърът, който е мордърът, вез да хвърля ножката, го убива от 5 метра и така става работата. Ей сега, добре, не съм. Аз един път бях. Ето това бях. Аз, въпреки че това е било когато съм имал стария профил, мърдърът е тука. Не е хвалял ни точка, ни нищо. Аз просто си продължавах и да. Не е толкова, нали, дълго. Дори так съм бил на същото място и дори мърдърът е бил далече. Хвалила този път точка, обаче пак съм бил на същото място и да, не е хвърлял ножката. Уоу, защо уоу? Добре, да, ако си мисли, че ще се да... Ами, здрасти. Исках да напиша Are you okay? Той герой изобщо не е як. Някакви пикачута и такива истории, дет не подхождат за нея, за този герой. Добре, че си от Русия, от Украина, не знам, от Русе. Не бе, руса не говорят на такъв език. Или говорят, не си спомням точно. Да, добре. Да. Много ми се иска да има пистолет и да има много
още един нож от боксче, но не от този авент. Разбира се. Обаче остава още 150. Аз трябва да ги събирам. Затова трябва да събирам сам тези топки. Ако докосна, нали... Това да бяха направили само да има топки. И поне да бях строили по-малко. А ни толкова с 200, само за една така дефалт с стикери ножка. Дефалт. Стикърс. Ма тя се казва, и аз не знам как, но сега стикърс. Това е дефалт стикърс. Защото това е дефалт кнайф, а това е Има... Добре. Отдолу няма почти нищо дефалт. Отдолу няма нищо дефалт, ли казах? Или отгоре, не знам, но отгоре няма дефалт. Но тези стикери са просто стикери. Да. Това трябваше това трябва да е по дефалт и по на дефалт. Ножка. Добре, аз и тук ще скрия. Ето така. Аре бе, навриса. Аз трябва да си купим това между другото със сядането. Това. Остара ми профил го имах. Да, разбира се. Значи може би без сядането, ама трябваше да се мъча, да се навра в тази дупка. Каквото и да е там. И аз съм. Някаква записи. Защото това не ли ви прилича нещо да е такова записи? Това. Аре, обяснете ми. Това е от тук да дойде. Една пица някаква, дето е замразина. От тук да дойда. Така си продължат пътя долу и опа двете. Това... таблетът. Добре, това просто не прилича. Не. Ето, казах ви. Това е бъгът. Това е този бъг, който го има в моя замисли. Не видяхте ли как той буквално ме убил далече? Без да е хвърлил тази ножка. Видяхте, че не е хвърлил тази ножка. И това гличат. Това просто, ако щете ми вярвайте, ако щете. Дори аз просто се побърках. Повярвайте ми. Наистина се побърках. Да. Не дай-къл да оправи тези работи. Сега, за малко ще го спра на пауза, за да си издухам сополите, но не е прилично да си издухвате сополите пред тези хора, които ще гледат, нали, разбира се, в където и да е. Добре, имаше един, който имаше годли работи. Годли. Тези, които, как да ви го обясня? Тези хора, които имат, ето такива, точно. Ето този, предпочитам отколкото това маняк раха, нещо си там. Нека да видим кой левел е. Рарахи. Да, рарахи. Толкова си ми беше трудно да го прочита в началото. То е... как ще ми кажеш, че си заколя в 747? Добре, заколя си толкова с 385, добре. Профилът е добър. По-точно, отколкото да лъж. Аз си дадох ето този нож. Сега, аз ще ви покажа кои неща си дадох, които ми бяха доста ценни, но ги дадох на една моя приятелка. Обаче после ми стана много тъпо, че си ги дадох. Но обаче тя, нали, е много добра и затова спря да ми става тъпо. Добре, има почти всичките ножки на евента от този за Истър. Да, разбира се. Истър. Ако не знаете какво е Истър, просто си го преведете или аз... добре. Това не го бе почита. Аре бе, къв си бе? Харе. Човек, то сериозно ли? Аз взех и този пистолет. То просто е голям свещик. То просто е голям свещик. Ето, активирах. Кой все пак е убиецът? Аз съм побеждал като шериф, обаче от този профил
се побеждал като хиро, нали, ако си инокент и вземеш пистолета, тогава ще ти. И ако си инокент, добре, ако си инокент и вземеш пистолет, тогава се отчита, че ти си хиро. Хиро. Спасител. Или какво ти да е там. Чето ли да стана, бе? Аз ще напиша wait. Добре, нямам време. Натиск, за да правя. О, не, фък. Ей, хора, това много ме изнервя. Наистина. Това ме изнервя. Вой, какво направя, бе? Така, тая хакерка ли или... Добре, аз си помисля, че тая ще е заколила всички и... Сигурно има които... Кемпер. Това вярвам, че е кемпер. Добре, защо ние мора да живе човек? Тая толкова след да бъде написа, че... То голям нахалник, значи. Решила да се направи този хак. Маре бе, тая пък не съм мърда само... Така, по един нови аз. Ако аз съм мърдъра... Тя вече взели... Добре бе, хора, тая да вижда ли пистолета? What? Добре, хората... Това правилно ли го видях? Че тая с мъжката си го скъса. Да, останаха като цяло двама хора и тая в продължение да не си взема пистолетът и да я уби. Ето и продължението. It looks good. Аз те гледам добре. Защо? Благодаря. Ти гледаш добре, по-точно. Ти гледаш. Не, нали, аз те гледам добре. Ти гледаш добре. Това означава. Не така според мене, ама според вас не знам как е. Напишете долу в коментарите, ако някой знаят повече английски от мене. Добре. Аз тук ще не казвам здрасти. И то сървърът започна вече. Добре. Някой хейтят Roblox, но аз не бих изхейтил. Аз така исках да има някакъв хубав, нали, хубав апдейт. Ето и че стана толкова хубав апдейт, но също желах и да има апдейт на лица, които са безплатни. И да, имаше, които са и да има на коси, защото тъпото е, че нямаше никакви коси. Безплатни. Нови безплатни коси. Нови. Следите си продължават в продължение на 5 години. Не толкова сега. За... Що е убито Имо? Имо гарал. Кокошки. Да, кокошка, искаме теб да те убия, ама ти нас убиваш сега. Пили, кокошки, ще ми дадеш ли пистолетът да те гръбна? Не, няма. Поне не си кемпер. Браво, браво, кокошки, заколи другата место. Добре, това е изхилване, не знам защо беше. Правили ли съм или аз само останах тук от този мап? Това е мап сега. Фотокс. Да, бабе, аз ще проверя. Ето този... Действай.
Добре, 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 добре. Аз ти прескочих главичката. Що ти можеш ли? А пък сега видяхте ли тако? Ако сега... Добре, добре. Видяхте ли сега тази кокошка? Ей, така ме уби. Ходиш си да ме уби отдалече. Бе да хвърля пак ножка. Тази кокошка не става за нищо. Някой от то, който убива отдалече, беше да хвърля аз. Добре, аз си мисля, че обаче нали на екраните ни е така, дето да не виждаме, дали го убиваме отдалече. Обаче ние само да виждаме. Това на iPad се случва също. Дори ако имаш и iPhone, пак се случва отдалече да те убиват. И ако и ти, ако и то човек също. Добре, това няма значение. Вече аз побърках. Айде, почвай да бегаш. А с другото, ако си го направите на таблет, можете така да отидете в подове. Ето така да играете. Аз съм играл, между другото, на един. Този променили са модовете. Да, променили са ги. Пред това е спит. То сега ще ме видява, че съм отишъл през шкибини тоалет. Фак. Та са, каква бръдна бе. Може само нещо помоля да ме буташ. Да, пък кога обаче взе този пистолет? То буквално как не ме забеляза? Може да го питам? Добре. Да, копай тук и аз съм. Аз е тук малко ще покемпя, да скрия. Това е ми сядането. Все още го нямам. И така нататък. И бера същата, да? Добре, да ми казва, че... Добре, аз съм сега единствена, дали ще ме забележи и аз се знам тук. То човек трябва малко да е кемпер. Не може само да... Добре, аз ще постоя ето тук малко и да видя дали ще ме забележи. Сега нека да вече да почваме да взема пистолета. И готово. Това не можа ли от първи... Хора, аз съм по-малък. Нали, левел от него. И то буквално... Аз го убих. То на първо място всички на 139 лет. Елгато. Това ли Roblox? Не знам, ама той Елгато е супер якия. Добре, ето. Добре, да, скелетска. Преди имам пак скелетска. Преди пак следващите са обичали скелетски крака. Ей, сега ще ви докопам. Всички ще ви докопам. Добре. Един проблем, че някой да не ме убия в това продължение на хубавата ми игричка. Сега, нали ти казах, че аз искам тебе да те убия, затова ето. Защото те искат хората да те убиват. Жалял кокошка, туркей. Така буквално... Аз пък го прави тук. Аз малко съм съмнителен, така, ама аре. Опа. То ли беше шерифът? Не, батък.
Опа, убих турки. Моя така. Айде, тебе сега ще убием шерифа. Ако мога. Айде, убих го. Ма отдалече. Добре, тук вече това го забелязах. Аз искам малко да покемпя така, защото има много хора. О, аз помислях, че като вървят нали, ще ме приби. Ама се оказа, че по-точно няма да ме прибие. Всичките ли ме победи? Не, всичките не. Добре, който иска да ще да взима пистолетът. Обаче, ако се окаже, че тук... Да, здравей, видяхте. Ми са кри. Не ми са кри, я ела. Я ела, бе. Ще убия сега, ще убия. Аз сега ще съм покачил до левел и между другото това ще е клипчето, защото вече е половин час. Аз трябва да ходя да закусвам, въпреки че направо станах и започнах да игра. Не спокойно отидал съм до туалета, не съм се напикал, както вие си мислите, ами дано не сте си го мислили това. Кемпер. Кемпер. Кой ми пука, че ми викате, че съм кемпер, бе? Наркомани, такива. Това ще е. Нека, последна игра и ако... Но пак съм мърдър за последната игра. Не, съм последна. Шериф. Не как може, дори аз се радвам доста. Доста, да. Айде, бай. Кошка ме следва, бе. Имаме 2 кокошки. Бе, стига се ме следва, бе. Каква е тази кокошка? Добре. Сега да ме следва. Това поне... Тук що видяха, че тая има ефектът нинджа. Защото е нинджа, е мяза на нинджа. Добре, бе, тази малячка откъде ще се появи сега? Съжалявам, ако те убие Бейкън. Бейкън, не знам точно. Бакон, трябва да е. Опа, гъба стая. Как бе? Може някой да ме обясни? Човек, аз се стрелях. Добре, гледах пак едно клипче в Murder Mystery. Откъде тя застрелва и пак, обаче не е същата. Едно момче, което играе. Обаче да умира, така е при мен. Добре, и тази също написа Thank you Nikos или Necklace, както казах, че не знам как е. И ето, благодаря пак Nikos, ще си го направя да е бати ужасната работа и да е лъжа това. Това е просто... Добре, аз като цяло се обяснявам постоянно, но все пак ще ви покажа кой да последвате сега. Това не обръщайте внимание, че съм дали сложил тапет на Баба Грани. Не съм я играл вече от доста... Не, играл съм я, но не скоро в момента. Това преди 12 часа, да го... Добре. Аз ще го загледам и после ще ви покажа кой да е последват. Добре, напоследък всичките ви като в Brawl Stars, всичките ще са дали върнат всичките старите скинове, които са били хубави. Да, всичките, аз не знам това дали ще е вярно. И така. Да. Сега, да отида в коментарите. Нека да видя ето това стоене на тока му. Добре, това стоене се оказа, че не става за нищо, защото това е вярно. Аз просто и така исках да го видя и шутс. Това са ви. Добре, искам да видя кои са ви най-популярни.
това е за килър. 8 показания вече съм го направил. Това още ли е с едно показане, бе? Най-стари... Добре, направо са най-старото. Да, актуални... Като цяло това са актуалните. Сега ако да отида в шортс. Ето, аз тук правих едно клипче, където игра с точно моята приятелка Миша. Това няма значение, но къде ли ми писа този коментар? Ето тук. Последвахте, въпреки че във Viber също е такава... симката, но аз се за това как го направя буквално. Това е добро, наистина. Тя ги прави добре клипчетата и точно са лоши. И буквално не беше нещо да го напише баба Грани, защото това ще е на английски език, за това нямаше защо. Това доста популярно пъти е само от 4-5 дена. Ами като цяло, чао и ако ви е харесал клипчето, се абонирайте за мен. И чао.